Здравейте на всички, аз съм Дарко Янов. Аз отново почвам да снимам клипове без фейскам. Ще потърся някой ден с фейскам. Сега, утре почвам проекта на тайната игра. Утре ще видите. И да, аз се завръщам, почвам да снимам клипове, геймплей. Тази игра ще е доста дълга. 15 епизода, 20, максимум 25 и ще се завърна и както преди почвам да правя, отново казвам геймплейове, защото ми харесва. Утре ще направим такова, като се върна ще направя клип, като се върна от тренировки, ще снимам. И да, тайната игра ще е, разбирате, утре. И това бях аз, Дарко Янов. Ще се видим утре, когато снимам на тайната игра, на име Тайна. И това бях аз, Дарко Янов. Чао, чао, бъдете здрави!